Здравейте, пак аз съм Google BG, тук с мен е моят приятел Boom BG TV, представи се. Да, аз съм Boom BG TV, той е моят приятел Google BG, който вече се изказа, нали, каза си името. Значи, аз съм нов ютубър, за първи път ще ми е, така че не очаквайте много от мен. Той, разбира се, има няколко клипа, така че сравнение с мен е по-добре. Днес ще ви покажем Minecraft мултиплеер, където ще обиколим всичките ларпове. И ще има линк долу в описанието хем на Boom BG TV, също така и на сървъра. Да, значи той в неговия профил, в клипа ще сложи моя YouTube, аз ще сложа неговия и ще има IP на сървъра, да. Да, то навсякъде ще има IP. Извинете, залага мая по-голямото деве, защото ние за вече трети път се опитаме да правим клип, направихме малко грешка. Сега отиваме на Warp Jump, нали? Warp Jump, да. Не, на Warp XP. Да, добре, ще ви покажем как се ферми. Тоест, нали, можете да взимате храна, стрели, понякога се падат и брони, понякога оръжия като лък. Да, още един път ще се извиня за лага и ако гласът ми е прекалено детски, защото мен така ми се струва, променяме гласа, нали, кажете да говоря по-висок тон и да побъркам и настройките и да по-очвъркам. Ето, сега взимаме... Това е XP-то. Фермата. Тук има мечови, но фактически аз в момента съм диамантен меч, който има огнен аспектив. Сега ще покажем зомбита. Ето това тук са скелетите. Също така от тези скелети може да ви се паднат айтеми, като например лък. Също така има тук опи зомбите, които са облечени. В момента не виждам скелета с опи. Я да видим при теб има ли? Ето едно зомби опи с златната броня, това беше такова. Той няма едва взехте XP. Другото, извинете за... Защото, нали, сървъра, едно зомби ми заби, удрил го, нищо ще стане нищо леко, забивам, сега се оправи, извинете. Ето, примерно, в момента както имам лък, ето лък, имам още едно, едва го над един лък, бе. Ето тези лъки може да ви паднат от скелетите, а пък от зомбите също може да ви паднат и... Между другото, ако сте чули майка ми, може би не сте чули защото Румен говореше, но все пак ако сте чули, аз ще ще изтрия тази част, когато тя говори. Оле, не бе! BMX пита името, не трябва да ти е Гучи. Сега ще ви покажем следващия ларп. Чакайте само да напиша, кажете хай. На YouTube. Така. Защото написах два пъти хай, извинете. Добре, сега чуем следващия ларп, който е... Куде на кой бяхме преди джъмпа? На чест. Да, на ларп 6. Той, разбира се, почти нищо няма забране на него, но все пак го вижте. Значи, ето сега моят приятел ще обясни какво точно представлява. Значи, ето тук има лопата. Седало, защо мириш? Защото имам храна сега. Мале, верно ми лагва, ама те хората... Ето тук има лопата. Лопати. Така, с които всяка събота на неделя от 9 часа админа го пуска тука. Спамва всичките и трябва да скупаете тук самата пръст и по тази пръст трябва да намерите честове, които са пълни с всякакви работи, например като диаманти, диамантини брони, лампи, всичко взето най-важно в Minecraft за вашето оцеляване. Сега също може да взимате и тези от тук. Ебал, няма да дадеш някакво обяснение? Аз какво иска да кажа нещо друго. Сега преди да продължим с клипа, искам да кажа, че лаги повече отколкото предишните клипове, когато се опитахме да правим, но знаете, Minecraft иска много малки изисквания, на синглплеер изобщо не е така, просто това е, защото сървъра е нов и е малко бъгъв и все пак всички знаем, че мултиплеер натоварва много. Когато почна да снимам моите поредици на по-големи игри с по-големи изисквания, няма да цепи толкова, колкото тук, защото там няма да е мултиплеер. Сега отиваме на Warp Event, където се проведе истински евент, по принцип в събота и неделя от 9. Да, защото от 9 май го пропуснахме. Ето тук, това се пише на табелките.
всяка събота и неделя. Ето сега моят приятел ще обясня, ще седа за да не ви влагва, само ще ви показвам той какво прави и го слушайте. Зная, че админа идва тук. Ивайло, внимавай, че има Ендермен! Да, видях, сега ще уби. Ето тук не мой, тук има резиденция. Айде, говори, че аз не... Че ми видя, че ми лагва, няма да се въртам се... Ето тук, той се качва от тук и започва да хвърля айтами навсякъде. Вие трябва да се борите, но имам предвид, не може да се биете на PvP. Трябва да се бори кой каквото вземе и може да спечели нещо. Между другото, извинете за шума, това от вода ли е? Май вали за това. Вали ли е? Не, вали, тук има рекичка май. Добре, вижте, тук това е в резиденция. Сега ще ви представим Warp Jump. Разбира се, няма задължително да го минаваме, само един-два опита, само за да ви го покажа, нали? Да, защото аз съм много зле в джампирането. Ме зарежда. Ще там, аз сега влизам. Наистина, много се съжалявам за лага, обещавам ви, че в моите поредици на синглплеер няма да е така. Да, аз явно май няма да продължавам, защото нещо стана говорят много. Ето това, както виждате, е Warp Jump. Ето тук може да вземете храна, защото тук има силни засилки, трябва да скачате така. Иначе като цяло ето го общо, сървъра да знаете, че е български и трябва да се внимава много. Има също някой път на някои смешки. Ето, например, ето тази тук, някой ако иска да измами, и ето както пише примерно, аре обратно, тук не е финал на евента. Това също тук го казва като евент, защото когато давате евент, тук има такова. Скачаш и който финишира там горе и си избира каква да е наградата от самия админ. Той го пита каква награда иска. И сега, примерно, аз съм много за това джумпи. Нека да повторя, но... ето успях. Паднах. Нека да повторя, ако гласът ми е прекалено ниски, ето вижте го, значи ми кажете, ще говоря по-силно или ще почвъркам с настройките, за да го оправя. И преди моя приятел да каже нещо, искам да кажа, че ако моя клип от моята камера, както вие го виждате, ви хареса, дайте лайк и на неговия. Ако неговия ви хареса, дайте лайк и на мен, защото ние сме нещо като почти като отбор, така че ако се абонирате за единия, за другия, ако лайкате на единия, за другия. Разбира се, ако искаш от тук да тръгваме вече на Warp PvP. Най-вероятно няма да лайкнете на мен, защото толкова лаги, че няма си на представа. Warp PvP. Сега ще ви представим официалното PvP на този сервер, макар и той да е PvP, т.е. може да си биете навсякъде, където няма рез. Оп, сега, тук няма ендер... не, има ендер чест. Ето тук, примерно, взимате си меч, тук храна и ето тук са ви брони да си вземете, най-обикновени кожени брони. И също така забравях да ви кажа, че трябваше още в началото да ви спомена да прочетете правилата на самия сервер. Ето започваме, вижте как убих този и той нямаше нищо, но все пак вижте как го убих, това е главно. Ето това е Warp SMS, обаче не искам да добре, да го тъкнаха така. Ето го, как се казва? В очите! Ендермен ли е? Не, той нищо не направи, като го погледна. Добре. Има ли някой на PvP при теб, че не ми се слиза да си губа броните? Няма ще им покажа само как изглежда цялото PvP, за да знаят, нали, съответно. Трябва да бягаме. Ето го PvP-то, сега ще ви покажа и кулата, ето... Нали, ето тук не е точно мина, това е просто подземни пътища, за да отидете към кулата. Сега ще ви покажа моя хом. Лага става все по-голям, защото влизат все повече хора. Ето това е моя хом. Както виждате. Ето тук съм се направил нещо като малка фермичка с цветни овце. Ето, както виждате, имам съндък от края. Също така, това е някой рад от евента. Това са ми най-добрите брони, които в момента не искам да използвам. Снежен топки от снежен човек, даже някой път може да ви покажа. Това тук е нещо като джубок, само че не е джубок, си прави някакви тончета. Намалил съм обаче съм намалил звука, чай да увелича малко звука. Най-важното, което искам да ви кажа е, че ще има едни приятели от побихаме, един приятел от моя клас, който ще го гледат, ще ми се смеят на гласа, така че ми кажете да го променя най-добре. Вие решавате, но все... Ето тук, това са работи от също от оцеляване. Ето тук съм правил 49 диаманта. Тук мисля, ето така, камъни, стакови, глупости, всичко каквото даже продавам. Смятам се правя скоро някакъв магазин. Извинете за това, че умрях. Сега моят приятел ще каже с кой ларп продължаваме, защото аз съм на спауна. Мисля, че сега ще видя какви ларпови има.
Warp има User Shop. Сега ще ви... User Shop, как да го напиша? User Shop е. Сега ще ви покажа Warp User Shop. Добре, и мислим, че това ще е последния ларп, който ще ви покажа. Не, има много ларпови, трябва да ги покажем всичките. Също има така и ларп затвора, ако не изпълняваш. Ето тук примерно това е, трябва да си закупиш място, тъй като аз не успях да го закупя. Опитах се да го закупя, но не можах да го закупя на едно от тези места. Ето примерно тук има готи, iPond, избирате си работи каквото, то си пише табелките, цъкате ги и купувате. Аз в момента нямам пари, защото трябваше да платя за нови брони, защото изгубих старите легендарни, които събирах от доста време. Ето тук диаманти, един диамант струва 2000 бахти с капара, това аз тук не мисля. Искам да кажа, че нали, ако не снимах, най-вероятно нямаше да ми цепи толкова, извинете за цепенето. Не е толкова важно да харесате този клип, то е само за да ви покажем сървъра и за да разнообразим канала преди да почна да правя сама поредици, така че няма да е голям проблем да цепи или не. Чакай да им покажа таба. Така, когато цъкнете таба, виждате хората, това, ако знаете, аз само искам да ви покажа. Не се доверяйте на никой от този сервер, само на GoPlay, защото той по принцип не е измамник, те не го мамят понякога, дори се е случало. И да, и после аз им светавам маслото, като ги фана с ги убия. И на CutsiBG. Той, разбира се, е VIP, той е наш много добър приятел от нашия клас, от нашето училище. Него можете да се доверите. Той до сега никой не е мамил. Най-много да уби някой като се ядоса, ама то се е само ако се е държал гарно, нали? Ето, даже тук долу ви пише. И вземи нещата Ън и В. Някой пише за мен, погледнете в чата, CutsiBG пиши. Отиди си вземи нещата, защото като сте убили ти не си взел работите, затова отиди си вземи работите. Да си взема, аз имах само един меч, бях си оставил всичко в Ender честовете. Нещо си има. Сега продължаваме следващия ларп, защото... Който е ларп затвора? Кака Жайо ли? Ларп затвор пише Жайо. Ето сега ви принася в ларп затвора, там където може да ви... Ако правите билет тук, това ще е наказанието за други хора. Тези два мата ще седят тук една година. Само да ви предупреда, никога не пишете ле в чата, защото само ще ви мютнат и ще си загубите времето. Да, и тук пише също, те ще стоят тук вътре в този затвор, защото са се гаврили с нашия добър админ. Извинете за кашането. Другия път да знаете, че с мен гавра не се прави. Те никога няма да излезат от тук. Ето, прочетохте тази табела. Ако искате слушайте клипа на пауза, аз само ще ги показвам, вие слагате клипа на пауза и четете. Ето. Има също ларп Недър, но не ми се ходи сега в Недъра, не знам защо. Обаче, има сплив, искам да отидем на ларп сплив. Давай следващия, как да го пиша? СПЛ-ЕФ. СПЛ-ЕФ. Сплив. Това за пръв път го чувам, не съм... Не мога да отида. Ларп СПЛ-ЕФ. Мисля, че се досещам. Добре, сега ще телепортна при моя приятел, само да знаете. Мисля, че тук беше нещо като PvP-зона. Този сервер има и ТПА, т.е. за телепорт, има резиденция, има всичко. Моя приятел сега ще ми приемеш да ви покажа и аз. Да. За да играете сплив трябва да сте поне двама. Добре дошли в нашата сплив арена. Максимални брой на играчите са 7, минимално 2. Значи, какво трябва да направим? Обаче аз не можа да разбера. От тук се джойнваш. Да се джойним, ама няма да се бием, чули? Не. Добре сега, ето, прочетете табелите, слушайте на пауза, защото няма да държа половин час пред тях. Мисля, че влезнах. Не, дай на следващия ларп, той няма нищо за Не, ти трябва и ти да влезеш, ти трябва да натиснеш и ти джойн. Тук съм. Ти натисна ли то джойн това тук? Уау, къде има джойн? Ето тук има джойн, натисни го джойн. Човек, стига! Натисни го да влезем вътре, няма да се бием, само да покажем на хората. После трябва да излезнем, нали знаеш? Да, можем да излезем, айде давай. Пише джойн да нищо не става. Дясното копче цъкни на табелата. Аз колко съм тъп. Виж, смени си името, видя ли? Сега ти е синьо, на мен какво ми е името? Теб ще е червено. Кеф. Сменя ми си името, както виждате.
Сега примерно се лифна. Така, я ви сега какво ми е името? Не си вътре. Дънах се, бе. Пак нещо като между червено, розово, оранжево, нещо такова. Я ви сега. Няма да извинете, пак. О, тук трябва да копаме нещо. Оле, много гадно, много. Добре. Не, няма да се бием. Да знаеш, няма да се бием. Не искам се бием. Хайде, защото ми омръзна майка ми, Менереви, Ларп, кажи в кой Не, не ме бие. Кота бие, бе, типа, ти изкопа земята. Така, нека да ви представим следващия Ларп. Добре, Ларп. Сега моя приятел ще каже... Аз смятам това да е за днес. Нещо не ми се снима. Ти продължаваш да снимаш? Най-вероятно този клип... Чакай, не спирай да се снимането. BMX е тук, аз съм BMX. Най-вероятно този клип ще се казва на първи епизод на Multiplayer Minecraft. Затова ще има и втори, може би утре, и го очаквайте. Значи, как сега да се лифнем, обаче не разбрах. Добре, това беше от мен. Лайквайте, коментирайте и до нови срещи. Довиждане,